Здравейте от geraka.com. Представяме поредният артикул от продуктовата гама на гръцкият производител Pyramis. Това е иноксова кухненска мивка от серията Pyramis Dorion. Мивката е много интересна, тя е с външни габарити 86 на 50 см, а коритото е с размер 40 на 45 см. Самата дълбочина на коритото пък е 20. Мивката е обращаема, в момента на нея няма отвори. Може да се избира от кой край да бъде поставено коритото и от кой край от седника. И в случай, че ще бъде ползван стоящ смесител, тогава се разпробива отвора за смесителя, който се извършва от нас по желание на клиента. Ще ви покажа мивката отблизо. Виждате от седника. То е семпъл като дизайн. Коритото обаче е наистина хубаво, голямо функционално корито. Още повече, че мивката не е чак толкова голямо. Обикновено този вид умивалнец с такъв тип големина корито 40 на 45 см ги има по-често при по-големите мивки с размер на метър и нагоре. А тук мивката е 86 см, има това голямо корито. Същевременно има хубав голям функционален отседник, който прави мивката още по-удобна за използване. Дълбоко корито, функционално, сифона е от големия сифон на Fi90 и е съвместим с всички кухненски мелачки предлагане на нашия пазар. Освен това, в цената и в комплекта на мивката са включени сифона с горната и долната част, валвидата на преливника, ето тук е поставен отвора за самия преливник, щипките, уплътнението, дори уплътнението е поставено фабрично. Ето виждате в долния край на умивалника, черната част, това е уплътнението на мивката, така че не се налага да се закупува нищо допълнително за монтаж или експлоатацията. За повече информация и възможности за избор посетете geraka.com.